дъщеря и син. А баба си Дера от първия си брак има също дъщеря и син. И им се ражда и едно дете, Митко, който Женето го знае. Шпионина, да не? Шпионина. Не е шпион. Не шпионина. Борислав беше шпион. Митко, дето беше с отрязан крак на края, дето от София, който дъщеря му беше, скоро беше във Варна. Да. Той Иван Диков има и трето дете. Илия Диков, който е комсомолец. Партизан. Не е партизан. Комсомолец в гимназията. 11 последния курс на гимназията. Арестуват го, бият го и умира от побоя. От фашистите. Моля? От фашистите. Да. Обаче той е бил всъщност гордол на годините на майка ми. И на кака Вяра. Кака Вяра, която е дъщеря на баба си Дера. И някак си майка ми разправяше много за този Илийчо, който ги е някак си приобщил към комунистическата вяра, идеализма. Ами не само да ти кажа, че по това време социализма или това, което са им преподавали на хората, е било и по-малко осъдително отношение към хората. Нали, да не е толкова консервативно общество. И може би по-малко осъдително спрямо това, което най-вече спрямо отношенията сърдечните. Било и много прогресивно учение всъщност. Комунистическото учение. И тия саможертви, които са правили, нали, тая рязко отношение на полицията към такива хора, защото България се е изпатила от тия хора, нали, атентати, не знам кой, не знам що, и са мъчили да ги... Както и да е, майка ми леко е била едновременно аз това, което съм чувствал, едновременно ми е казвала, че нали, ако не е било комунизма, социализма, нали, ако не е било 9 септември, нашето семейство щяло да прогресира много. Защото е имало начален капитал, попа, имало е земи, имало е инициатива и т.н. И много той теки се, дали ги унищожава. От друга страна, тя в стремежа си да запази мъжа си като чиновник, нали, се хвърля в теки свято, почва звеновод, бригадир, беше по едно време бригадир. Той е, нали, цялото и село, около 3000 души, беше разделено на 3 бригади. Тя беше на едната бригада, беше бригадир. Много отговорна работа, много работа, много бягане, много такова. През цялото време беше и майка ми, баща ми бяха в управителен съвет, теки и свето. Всяка вечер бяха на заседания. Нас нагледаха с... Баща ми на обед се връщаше, все яйца ни правише. Имах кошки, яйца ядяхме. Протеин дайет. И вечер отивах аз с една котелка, чакаш това
в двора на ТКС-то имаше кухня, дават ти чорба, взимаш и учата и даваме чорба. По-нататък Славенка. почнахме да учим. Едновременно Здравка почна Учителка. за учителка в Бургас, аз започнах висше. Значи, моята заплата беше 45 лева. Моя 18 лева беше месеца, 10 или 12 лева беше квартирата и 10 лева оставаха. Хърчалък. И какво Моля? може За хърчалък. какво може да За се купи с 10 лева? Храна. И по този случай в мензата никога не съм давал пари аз. Винаги имаше хора, имахме хора, които кепаха купончета и не ги даваха. Данчо Русенски беше основният такова, защото приятелката му беше кривогледа. Боже. И като погледни към нас, Какво еволюционното единство ви е дало това? За купончета. и ни издаваше купончета. И ти много скочи от ТКС-то на купоните като студент. Искам да кажа, че той беше. Аз с такива жалки парички бях студентка. Не помня колко, но много. Всичко Аз беше много помня. 15 лева квартирата, за трамвая колко беше, за стола също. Всички бяхме така. Всички бяхме Да. така. Баща ти и баща ми и нейния баща са били с близки заплати. Никой Баща нямаше. ми счетоводител беше. Да. Никой нямаше по-висока заплата. Той беше.